Здравейте! Днес искам да ви представя един отлично балансиран сет, който е подходящ за по-къса дистанция. Това е сет от въдица, макара и подарък влакно за всеки, който го поръча. Нека сега да започнем първо с въдицата. Избрах новия модел на марката ProFL Sphere, който е 3,30 дължина до 80 грама. Фидера е изработен от високомодулен карбон с X-образна оплетка за по-голяма здравина. Предлага се в две дължини 3,30 и 3,60 метра, като в комплект идва с 3 карбонови връхчета от 1,5 унции, 2 и 3. Ето тук може да ги видите. Дръжката е в комбинация с корк и ева материал, като виждате в края си е скосена за по-добър захват. Макродържача е висок клас на Fuji с горен винт и това е един изключително лек фидер и удобен за усещане. Макарата, която избрах, е отново на ProFL. Това е нов модел ProFL Enhance, размер 5500. Това е много лека и приятна макара с предавателна число 5,1:1. Навива влакното перфектно. Ето може да видите. Разполага с два метални клипса, които са кръгли. Капацитетът е 180 метра, навива 0,23, 0,26, навива 150 метра. Дръжката се навива посредством винт към короната. И разбира се, всеки, който поръча този сет, ще получи влакно напълно безплатно 300 метра и ако желаете, може да го навием вместо вас, за да сте готови за риболов веднага. Сега ще изгубя това уникално сетче, за да го видите. Ето панда, това е сетчето. Може да го видите. Пасва си много добре. Лека, удобна въдица, която нямам търпение да пробвам. Ако вие нямате, пишете. Това е от мен за сега. Чао, банда, и респект да фиш!